Здравейте, това е печка на масло, на отработено масло. Съдът за маслото, левомер, кранче е тук за регулиране на маслото, вентилатор за нагнетяване на въздуха. От тук минава маслото, от тук минава въздуха по тази тръба. Тръбичка в тръбичката има, люк за наблюдение и за палене. Ето как работи. Много топли тази печка. Вентилатор има 12 волтов с управление 220 на 12 волта с потенциометър за регулиране на оборотите на вентилатора. Куминно тяло и излиза навънка всичко. Никакъв пушек, нищо.